Уважаеми гости, приветствам всички с добре дошли. Аз съм Борис Недялков, председател на Сдружение Бокая. Днешната кръгла маса е във връзка с нашия проект Честна игра, който е към своя край, но нашите усилия, свързани с честната игра, ферплея в спорта, няма да спре до тук, нищо, че проектът приключва. Днешното събитие е завършек на един изключително важен и ценен за нас като сдружение проект, тъй като сме тясно ангажирани с спорта и с младежта в България и наистина искаме да създаваме една по-добра среда за всички, които участват в спортните събития в България. Аз ще ви разкажа малко за това какво направихме до момента, но наистина се присъединявам към това, което каза и Борис, че в никакъв случай това, че проектът Честна игра завършва, не означава, че до тук спират нашите опити наистина да създаваме условия за честна игра в България. Както може да видите на екрана, проектът се изпълнява с финансова подкрепа на Исландия, Лихтенщайн и Норвегия по линия на финансовия механизъм на Европейското икономическо пространство. Изпълнява се от нашето сдружение Бокая с партньор Фондация Сдружение Abilities. И основната цел ни беше да подобрим равнопоставеността на половете и да съдействаме за борба с насилието, основано на пола в спорта. Създадохме един наръчник, който искам да ви покажа. Това е неговата корица. Него можете да намерите на сайта на проекта, който е изписан и на банера, и на заглавния слайд. Този наръчник е насочен към треньори, представители на спортни организации, спортисти в България и в него излагаме наистина насоки, препоръки за това как можем да се преборим с насилието, най-вече насилието основано на пола в спорта, но не само. Срещаме се с думата агресия. Агресия в спорта, агресия между треньор и между трениращия, агресия между съотборници, агресия между младежи, между момчета и момичета. Това е един изключително голям проблем, за който ние се борим и не случайно проектът се казва Честна игра. Има причини, които подбуждат към агресия и към насилие. Следователно този проблем, който се поставя тук, е световен проблем. Има океан от теми, океан от проблеми. Едно от решенията, според мен, е този проект Честна игра или Почтена игра на Сдружение Бокая. Една от тематиките, които е много важна за спорта, е доброто управление за спорта и Safe спорт, сигурен спорт, сигурността в спорта е една от темите, която е много важна за спортната общественост. Като добра практика мога да кажа, за първи път го правих на Съвета на Европа, направихме консултации с представители на Съвета на децата към Държавна агенция за закрила на детето. Това беше някакъв прецедент, направихме онлайн с децата едно събиране, те си бяха, ние участвахме и ние, за да не се притесняват децата. Питах ги въпроси, как виждат тази пътна карта и как виждат проблема с насилието в спорта и как според тях би трябвало да се реши. Във връзка с това, че всички спортни организации трябва да имат етичен кодекс, само да кажа, че ние по този проект сме изработили такъв етичен кодекс и е качен на нашия уебсайт и е свободен за изтегляне от всеки, който пожелае. Заедно търсим решение на един изключително сериозен проблем. Много голяма част от нас съм сигурна, че са се сблъсквали с подобни ситуации, било то в спорта, било то в ежедневието и някак си изглежда, че в действителност ако това не стане публично достояние, сякаш не се е случило. Или дори да знаем, че се е случило, може би не изисква да се включим, не изисква да реагираме, не изисква да предприемем каквото и да било. Първото нещо, ние си имаме алгоритъм, по който работим, когато се стигне до някакъв вид агресия сред учениците. Но това, което е най-важно за нас, е не алгоритъма, който следваме, когато вече имаме проблем, а методите при това, които използваме за превенция, т.е. да не се стигне до този проблем. Отворени сме да чуем добри практики, да чуем случаи, в които вие сте успели да се справите с проблем по начин, който би бил полезен на всички присъстващи за в бъдеще. Чувствайте се спокойни да споделите всичко това, което ви вълнува по темата, защото наистина никога не знаете това, което ни споделите, дали няма да разреши един проблем утре. Дали случайно или не, може би точно така ще се случи, че някой от вас ще ни сподели нещо, което ще ни накара всички да се замислим и утре някой от нас ще изпадне в ситуация, в която точно тази информация ще доведе до правилното решение и до правилните мерки. Опитахме ги дали знаят друг начин и всъщност никой друг не се сети, освен примерно викане, блъскане и така нататък, че всъщност има един международен сигнал, дискретен международен сигнал за помощ. Някой от вас знае ли кой е този сигнал?
Точно така, с ръка. Сигнала с ръка, дискретен сигнал, който представлява това движение. Може да се покаже дискретно, ако сте в видеоразговор, ако някой звънне на вратата, винаги може да направите дискретен сигнал, с който да дадете наистина, че имате нужда от помощ и сте обект на насилие в момента. Благодарим за вниманието и само искам да кажа, че причината да настоявам да ви покажем това видео беше да видите, че освен обучителните семинари и събитията, които провеждахме с журналисти, представители на спортни организации, имахме и събития насочени към самите спортисти, които да ги привлекат, които да са интересни, забавни за тях и които да ги запознаят с тематиката на нашия проект, проблемите, които адресираме посредством него, се надяваме, че сред вас ще намерим съмишленици, с които да продължаваме да организираме подобни инициативи, защото отново наблягаме на това, че с приключването на този проект не приключва нашата ангажираност към този проблем. Все повече спортисти започнаха да казват: да, това наистина не е редно, аз не се чувствам комфортно. И стана такава една световна вълна и може би оттам Съвета на Европа поде все едно пое ръкавицата, за да бъдат популяризирани тези проблеми, проблемите на спортистите. Смятам, че направихме една много интересна дискусия, много интересен поглед върху една изключително обширна тема. Спорта, личността в спорта, авторитета в спорта, образованието. Въобще толкова много кореспондентни, релационни връзки направихме, че би било добре и на следващ етап и ниво с може би на повече заинтересовани страни отново да проведем подобен разговор, който вече да стигне и до едни механизми, които заедно да вплетем в българската законодателна система. За нас е чест да можем да съберем хора с експертиза, хора, които са запознати с проблема, хора, които активно търсят решение, така както и ние. Благодарим ви, надяваме се да се срещаме отново и чувствайте се свободни винаги да се свържете с нас, ако и когато решите, че имате нужда от съдействие по този или други проблеми, за които ние бихме могли да спомогнем по някакъв начин. Благодаря. За мен това е последната среща на този проект, но за мен е важно това, че вие сте тук, това, че вие коментирате свободно и дискутирате темата. За мен е важно, че вече се говори за политика, която Министерството ще предприеме относно темата. Позитивното мнение на всички спортни клубове, това, че идентифицират проблема и това, че заедно търсим начини за справяне с него.